Важното е да се наслаждаваш и да ти харесва това, което правиш. Без моето семейство нямаше съм това, което съм в момента. For him, sky is the limit. He's a fantastic player. You know, he's coming here first and he's leaving last. She's the best of the best. Имах усещане, че повечето хора ме опознаха, когато аз подписах в NBA. Всеки си имаше неговото мнение, баща ми, сестра ми, майка ми, приятелката ми, но такива решения ги взимам сам. Не искам да правя това, да влизам по 5 минути и да кажа, че само защото съм в NBA. Се радвам да виждам българското знаме, да виждам хора, които ме подкрепят. Аз съм винаги казвал, когато мога, винаги съм на линия за националния отбор. Ето, ще го кажа и за първи път.